И така, здравейте на всички, аз съм Карина и днес ще снимаме на малко CS. Издирваме един, този да Black Zone. И се опитваме да го килнаме, само дето не мога да го намеря. Допри малко летко се въртеше. Играеме с ножки и просто... Поръка друго. Моя го няма, не знам къде. Его е там. Къде си? C4. И ето го. Слаби бе. И така. Сега издирваме го. Това. Сега ме биве. Ето. И победата нас. Просто той се бавеше и накрая не я победихме. Ножки. Така. Може да смениш кнайпа, описанието на сервера. Тоест сервера, IP на сервера ще бъде в описанието. И така. Сега. Добре, някой има оръжие. Да, този. И мисля. Айде да влезем на друг сервер сега. Така. Опа, малко не лагва, защото все пак снимам. И сега, къде е този? Този кога също къде е? Ще мина от него. Чайте направо. Така, да видим едно. Другите ми сервери. Хора има ли? Така нататък. Добре. Няма играем Jailbreak. Мисля сега да поиграем малко сам или GTI. И той смата. И така. Ето. Да видя, добре. Така. Айде. Не. Така. Значи. Айде, мрата. Че ми е малко по-интересно. Така, скоро съм натаскал. Малко ще бъде клипа. Около 10 минути. И това да правя. Така. И така. Може би след малко може да спра клипа на пауза. Сега ще го спра. Така, отново сме тук и сега ще снимаме на малко мъта. Един готин сервер. Само да я заради. Така. Ето, че ни пусна. Ако ми видите името Каринана или Динамо в някой сервер, ме питате дали съм аз, защото не е много сериозно. Майнкрафт, да знаете, че ако ме видите през седмицата в сервер, това не съм аз. Аз игра съм петък, събота и неделя. Тази седмица ще играя понеделник, защото сме ваканция 3 март. Заради 3 март. И така. Това е някакъв бък. Мега бък. Така. Обаче е много удобно с новата мишка. Така. Исках да ви покажа, сега няма точно да играме, защото лаги. Исках да ви покажа
какъв скин използвам аз. Може да ви кефи. Да знам. Само ако успея да... Така. Добре, много ми лаги и не мога да цъкна чак на скин. Съжалявам много. Залага. Много. Но какво да се прави? И така. Най-долу. Ето. И Vanilla Ice Barrel. Ето. Много готин скина. Мен лично много ме кефи. И добре, това беше от мен, защото вече клипа става. Тоест не е много дълъг, но не мисля, че трябва още да снимам. Може би след по-късно ще снимам на една нова игра за вас, която сигурно никой не знае, но все едно. Добре, довиждане от мен.